Здравейте хора и добре дошли в днешния епизод на GTA 5 Гриница. Правилата са: имаме право да се стреляме само с нормалния пистолет, нямаме право да стреляме от коли. Кажи им зоните. Имаме от зоната от магистралата, около езерото, накратко. И нещо друго. Не. Представи се. Аз съм Боян, днеска ще се крия, после може би аз ще крия и той ще снима как аз се крия и така. Не, първо аз се крия, след това ти ще се криеш. Да, точно това е предвид. Напротив, ти каза обратната. Аз ще карам на first person. Голяма грешка. В момента целта ми е просто да обиколя цялото езеро и да видя, ако намеря нещо подозрително. Аз открих нещо, което виждам. За първи път го виждам тук. Какво ме? Няма ти кажа, че ме откриеш. Междуто, ама боже, ние имаме право по принцип това да не знам дали го разбра, имаме право да се криеме между Grapeseed и Sandy Shores. Да, имаме право на офроуда и на... Да, ама нямаме право от най-лявата част. Само това ти казвам. Аз не съм минал там. Добре. Имаме право на самия път до езерото, нали? Той е път директно до езерото. Добре. Айде. Не по магистралата, преди магистралата още има един път. Да. Казах ти, може в момента целта ми е да обиколя цялото езеро и да видим, ако намеря някой, който кара като извънземно, както ти беше по едно време. То боже, не е ли зоната малко прекалено голяма? Не, оправи се. Като намерим трети човек, който играе с GTA, може и да правим Гриница. Може как, добре. Сега тук ще спра. Добре, сега ще мина по другия път. Кара това, бе! Това караше супер подозрително. Добре, това не си ти. Гледай го, това си ти, ела ми. Това си ти, Бождаре, сигурен съм. Божи, мютнал си се май. Не си, Божи, говори. Божи, мютнал. Опа, нямам право да те газя. О, не спукаме гума. Нямаш право да ме газиш! Да, знам, не съм те сгазил. Да, блъсна ми колата. Ама боже, ти защо си в лявата част? Там е забранено. Как ще е забранено? Това е офроуда. Ама нямаме право. Защо нямаме? Така беше в клипа на шадлята. Не е вярно. Не спри да споменаваш, защото ще има копирайт, мъкни. Добре, Буко. Ще ти взема старата кола. Ама, да, съм сигурен, ти продължи напред. Сигурен съм, ти продължи напред, връщай се.
Давай, газ, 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 газ! Обаче има проблем, не знам с каква кола си. Ти видя ли ми дрехт? Да. Може ли Жокер? Не. Някой да казва, че има с Джокери? Добре, сега другият ми план е да обиколя около езерото. Буквално около езерото. Ти да не гледаш мапа. Не! Аз нямам идея къде си. Защото само видях как продължи напред. Друго не съм знал. Чува се да взема ли да отида до летището и да отида до Грейпсит. Това ми е много интересен план. Да съм далече тук. Има ли лодки? Няма ли на езерото лодки? Просто тогава ще взема кола. Се видял. What? Моята дига предница. Не дига. Ай си изключва радиото в GTA, като снимаш. Аре! Ами прави се! Намерих си колата. Аз ги виждам шапките, ама просто не мога как да си... Блъскаш се в тях и цъкаше! И как смускам се в тях в момента! Божидар се чуди. Да, чудя се колко ли си... Знаеш. Мале, похарчих 15 000. Как съм такъв идиот? Не можеш да си върнеш парите. Знам. И това не ми харесва изобщо. Аз имам 1 милион. Аз смятам да събера парите и като си взема безплатната кола да направя едно предизвикателство сам. Добре. Няма такова нещо. Аз в момента имам ли време да отида до магазин, до фризьора? Ами по възможност да не стане 30 минути. Добре, почваме. Добре, айде аз съм тръгнал вече. И аз. Очакай, че съм си включил мапа да го изключа. Чакай, мютни се за малко. Добре. И хора, продължаваме да търсим Боян. Той току-що тръгне от другия град. Опитвам се да разбера къде е тръгнал той. Между другото, Боян не можеш да говориш. Нали? Благодаря. Хората ще кажат, че съм ти запушил устата. Да, така си е по принцип. То наистина по принцип е така. Няма да гледаш мапа. Какво? Ти тръгна ли? Да. Да, знаеш, имаме право на офроуда. Ама не от лявата страна, от дясната имаме право. Имаме право и от двете страни. Добре. Помислихте за една жена. Да, ти обежуто от кой град си? Там то с дрехите. Грейпсит? Да, ти къде си? Я ти кажа. Щях да кажа Sand King, ма не е Sand King. Къде да си Beef Injection?
Ти на офроуда ли си? Няма да ти кажа! Значи не си. Аз ти видях колата, ти си бил с бобкат. Ти пак откъде знаеш с какво съм? Бил си с предишната ти кола. И не бях с Боткат. Не бях с него. Добре, боткат. Бях с 8F. Тебе ли те блъснах току-що? Аз как да си махам маркерите? Трябва да цъкнеш отново върху тях. Аз ти помислих героя за някаква дядка. То няма как да си направя такъв. Ох, то не осъзнавам колко ти беше трудно миналата игра. Дам ти жокер. Какъв? В Санди съм. Кой град беше Санди? Той е под езерото. Този под Грейпсит. Този към... Точно под езерото. Този, който е най-близо до Лос Сантос. Да? Добре. Щях да дойда самолет на ти засичаш ли? Какво? Ти засичаш ли? Да, минали са 7 минути. Благодаря. Все още ли си в града? Не знам, аз ето дадох ти жокер, може да съм в града и да го обикалям. Възможно. Махай се, моля те! Не ме убивай! Не ме убивай! Ти ако знаеш на колко малко... Между другото, просто видях очилата и ланеца и те подгоних. Ама аз помислих, че ще те прибавя с пръста. Какво ще правиш в магазина, бе? Ти пумка, ти как ме видя? Имам ли право да те убия в момента? Смисъл? Аз не те виждам! Останете хиляда пъти! Ти сброня ли си? Не съм. Всъщност не съм. Пели 1000 пъти! Мога да се закупя. Какво правим? Сега правим аутро. Какво? Сега правим аутро. И хора, чао и до следващия път.